Да ти кажа, Кирил, аз не вярвам, но ще видим после. Аз съм си взел кантар, който ми подарък между другото от вашата шефка Таня. Ми подари един кантар. Ето вижте, този е електронен, за да няма после съмнение, разбираш ли? Взел съм си електронен, съдъж тук на копче, няма 6-5. Аз се премерих преди да вляза, точно толкова съм. Невероятно добре изглеждам. Така, както и да не говорим за мен. Човек Киро ще ги проверя тия неща после. Добре, после един въпрос да ви задам. На какви тренировки напрегнахте с Любена? Значи Любена имаше нужда все пак да стегне някои части от тялото си и пак наблегнахме за слабата част на жените таза. Също така стегнахме и горната част. Въобще тренировки за цялото тяло, тонус, релеф също. Значи мисля, че след малко, когато тя излезе, ще видите разлика. Надя, послуша ли беше? Много послушна, мотивирана, готова за победа. Така, Георги, Светлю, кой е по-лесно ще вдигне? Светлю Лора или Лора Светлю? Трудно да мисля, че Светлю ще вдигне. Добре, Маринела, срещна ли проблем с хранителните навици на Владо? В началото да. С джумайките трудно се преборихме. Ага, а Кирил, ти с Лора? Дадох един ден почивка, тя не... Какво яде тя? Какво яде? Ами, не яде. Така, уважаеми зрители, това бяха хората, които пробиха телата на участниците в Музикалната академия. Вашите занимания ще продължават с тях и за напред, за да ги поддържате в нужната форма по време на цялата академия. Благодаря ви! Стоилно дори метър ми остави, за да понагледим и да покажем дали наистина всичко, което той ми написал, е истина. Уважаеми зрители, аз винаги съм уважавал красивото човешко тяло, както да речем Георги. Винаги съм го уважавал. Особено съм уважавал обаче тялото, когато то е голо и е женско, но не мога да отрека, че и дрехите са важни. Погледнете мен, погледнете Георги и ще видите колко силна е моята логика. Сега е време да се убедим, че участниците в Музикална академия Кукубенд ще могат да се обличат на нивото на професионалната музикална сцена. До преди 3 седмици те се обличаха твърде разностилно. От Пако Ръбън до късен хеви метал фешън с елементи на клуб Свети Ръкави. Затова аз ги поверих в ръцете на един истински професионалист, мой приятел, и горе от нетърпение да видя с очите си промяната в тяхното облекло. Но преди това искам да поканя човека, който пое грижите за тази промяна. За мен е удоволствие да ви представя топ дизайнера Жени Живкова. Какви бяха първите ти впечатления от участниците, след като ти ги поверих? Направи ми впечатление, че са едни доста симпатични млади хора, интелигентни. Съобразяват се с моето мнение и с така мнението на стилистите, които работиха за тях. Наложиха ли се драстични промени в техния стил? Въобще съществуваше ли такова нещо като стил на обличане или? Те са млади, имат различни вкусове, но мисля, че така бяха много щастливи от възможността да изпробват много облекла, да се видят в различни стилове, в по-спортни облекла, в по-елегантни, и се надявам тази промяна да проличи и пред зрителите, и до края на тяхното представене още няколко пъти ще ги видим в различна визия. А ти какво си помисли, като си си поговорихме с теб и ти предложих да участваш в това начинание? Аз веднага приех, знаеш, тази идея, защото смятам, че е добре, когато имаме възможност да помагаме на младите хора, дори да изграждаме техния стил, техния външен вид, да подобрим и да им дадем възможност да се развиват. Имаш ли неща, които не можете да ги приемат? Какви дрехи или аксесуари или нещо, което да речем? Не, приеха всичко, което им беше предложено, съобразяваха се с моите изисквания.